Ако подутите ви крака започват да се зачервяват или посиняват, ето какво трябва да знаете, преди да стане твърде късно. В началото беше само леко подуване. Бях сигурен, че е защото съм стоял прав твърде дълго. И все пак подуването спада след известно време, нали? Така си мислех. Една сутрин забелязах нещо странно, тъмно петно близо до глезена ми. Изглеждаше като леко натъртване, но след няколко седмици стана по-тъмно. Стана червено, после лилаво, накрая почти черно. Кожата ми се усещаше опъната, гореща и крехка. Тогава реших да посетя лекар. Тя каза: това не е просто подуване. Кръвообращението ми спира. Ако това продължи, може да се появят открити рани, инфекции и в екстремни случаи дори ампутация. Ампутация? Тази дума ме разтърси до мозъка на костите. Когато кръвта не циркулира правилно, тя се събира в долната част на краката. Налягането се увеличава, капилярите се пукат, възпалението се разпространява и с времето тъканта започва да се разрушава поради липса на кислород. Повечето хора чакат твърде дълго, защото мислят, че това е просто задържане на течности. Но когато краката ви започнат да променят цвета си, това е предупредителен знак, който не можете да пренебрегнете. Точно това се случи с мен. И през последните години опитвам всичко, за което се сетя. Компресионни чорапи, те са предназначени само да изтласкват течността нагоре към сърцето, но ако вените ви вече са слаби, те могат да увеличат налягането и да влошат нещата. Диуретици? Те принуждават тялото ви да отделя течности, но не решават истинския проблем – спукани капиляри и безкрайно възпаление. Диета с ниско съдържание на сол, ограничаването на солта помага при леко задържане на вода, но когато подуването е придружено от червени, лилави или тъмни петна, вече не става въпрос само за излишна течност, а за лошо кръвообращение, и намаляването на солта няма да възстанови увредените кръвоносни съдове или да върне кислородния поток към краката ви. Затова нищо от това никога няма да проработи. Моят лекар каза, че единственото истинско решение е да се спре дълбокото възпаление, което първоначално разрушава капилярите ми, и тогава тя ми разказа за една революционна формула, която препоръчва на всичките си пациенти. Натурално средство, което лекува подутите крака без операция или рискови лекарства. Казва се Нуробаум. За разлика от временните решения, този революционен балсам се насочва към дълбокото възпаление, като спира цикъла на подуване в самия му корен. Ето как тамян и смирна, тези древни лечители, работят заедно, за да успокоят дълбокото възпаление и да възстановят кръвообращението, като предотвратяват задържането на кръв в краката ви. Анджелика синенсис, тази мощна билка, засилва кръвообращението, като помага на тялото естествено да изхвърли задържаните течности, вместо да ги изкарва на сила като диуретиците. Комунига, известна като природен лечител на тъканите, тя възстановява увредените капиляри и укрепва кръвоносните съдове, като спира бъдещи течове и подуване. Първият път, когато го използвах, усетих мигновено охлаждащо облегчение. Това беше ментовото масло, което веднага облегчи стягането и дискомфорта. Още на третия ден подуването започна да намалява. До края на първата седмица краката ми се чувстваха по-леки и по-силни, а до втората седмица едва можех да повярвам. Тъмното петно, което ме беше изплашило, сега избледнява. Кожата ми отново стана здрава, а краката ми върнаха се към нормалното. Започнах отново да живея живота си с пълна енергия. Без страх, без болка, без повече подуване. Над 31 000 души са използвали Нуробаум, за да излекуват подутите си крака и да възстановят кръвообращението си. А хиляди вече преминават към това ново достъпно решение, което премахва подуването у дома. Ако подутите ви крака показват зачервяване, лилави оттенъци или тъмни петна, не го пренебрегвайте както аз. Опитайте Нуробаум днес.